This looks promising. Здравейте, приятели, това съм аз Бертон и ето че е време да продължим историята на Hogwarts Legacy. В последният епизод успяхме да открием нещо изключително важно, а именно нужната стая. В нея можем да правим страшно много неща и предполагам ще можем все повече и повече. За какво говоря, може да видите на линкът горе в дясно. Днес ще продължим по сайт квестовете, защото получихме доста странични квестове, плюс няколко нови задачи от преподаватели. Ще видим към какво ще се насочим, но първо искам да ви напомня да се абонирате, ако сте го направили, да натиснете камбанката, така няма да изпускате бъдещи епизоди. Един лайк винаги е добре дошъл. Благодаря ви. Окей, стига толкова приказки, скачаме в играта, за да видим какво ни чака. Ето ни точно пред нужната стая. Това, което ще направим е да отидем при професор Фик. Разгледах задачите, оказа се, че нямаме абсолютно нищо, което да ни е така по основната, т.е. не по основната, ами по страничната линия. Да, искаме, не искаме, ще продължим историята. Но пък как да не искаме в крайна сметка, това е толкова готино. Ще походим малко, надявам се не чак толкова много. Има някакви пиленца. Или иначе казано пилинца. Може би от Монако. Кой знае. Такова. Нещо ново в тази стая? Абсолютно не. Я да видим какво ще открием тук и сега. I was hoping to see you. You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Your friend, Mr. Ollivander, sent me an owl asking for help finding an heirloom wand that was stolen from him. He did he? And so I went to the owlery like he said, and there were all these statues. What do you mean, statues? In the owlery? Yes, which led me to a secret hideout where I found Richard Jackdaw's ghost. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. Окей, озовахме се. The room is called the Map Chamber, by the way. And a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole... Само секунда, нека продължават да си говорят, няма да ги прекъсвам изобщо. Oh, Peeves. Има ли нещо друго, което мога да взема? 500 парички не е никак лошо постижение. Lovely to see you both. Кой го каза това? Добре. To think it was beneath us all this time.
map, there's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And, of course, Hogwarts. It's magnificent. If only you were here to see this. Ето ги. Ето го, всъщност. Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the map chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? I do. You and your friend Charles spoke of the port key and of trials you'd created for one who could see traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Shall we have a look? I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself. Да, може би да. It looks familiar. Perhaps your young friend is more well-traveled than you might think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. Нека да попитаме. You said that you know that tower. What can you tell me about it? Not much, I'm afraid. I've passed it dozens of times. It's north of Hogsmeade. My recollection is that it seems abandoned. Clearly, however, the tower conceals more than meets the eye. Добре. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful and do not tell any... Много добре. Ето, че вече имаме нашата следваща задача. Revelio.
И което ми напомня, че тук не съм оглеждал за... Всъщност, то май като гледам няма и какво толкова да го гледам тук. Да, няма нищо. Упс. It's time you learned Glasius, the freezing spell. It is an efficient way to cool down a heated situation. But first, I will need you to complete a few tasks. Once you have done that, come and see me. Винаги е така. Първо някакви задачи и чак тогава да продължим нататък. Но това е окей. Ще направим всичко възможно, всъщност, да изпълним първо на поръчката на професор Гарлик, което ще рече, че трябва да отидем в Хогсмийд. И ето тук трябва да има мандрейк, който да си купим. Обмислях варианта първо да изпълним задачата на професор Гарлик, обаче набързичко, за да ви спестя 5 минути обикаляне насам там, ходих в Хогсмийд, там нямаше такива растения, които, т.е. нямаше мандрейк, който ми трябва, но да, очевидно все още нямам идея откъде го взема, откъде го намеря, но това не е всичко. Това, което реших да направя вместо това е да взема задачата на мадам нещо си беше, само секунда ще ви кажа. Да, мадам Когава или Когава, не съм сигурен, но да, общо взето задачата ни е да спукаме по 5 балона на 2 различни места, за да вземем магия за замразяване. Чудесно. Следователно, каква е нашата задача? Взимаме и яхваме метлата. Къде? Там. Малко съм позабравил как ставаше номера, но надявам се, че бързо ще се припомним. Тук има някакво турбо, което не е лошо, но много бавно се пълни, за съжаление. Мисля, че сме близо. И ако не се лъжа, това ще бъдат балоните, които трябва да спукаме. А тук имаме един над гарата. Долу също има един, който ще спукаме. Видяхме го, което е най-важното. Това трябва да е четвъртият. Трябва да открием само и петият, който е ето там. Доста добре скрит. Вуаля! О, тук имаме магазинче. Я да видим. Също така и още някакви допълнителни неща. Ще погледна да видя какво предлага той, защото в такива магазинчета може да намерим това, което ни трябва. С B е Demount. Така, нека видим. Do you have anything for sale? That I do, but what's a student like yourself doing out here? Got yourself lost, did you? Да му кажа, че искам да се разкарам от замъка. Ами, май не е добра идея. I like to explore. Just exploring the countryside a bit. Aye. Nice to break the routine now and then. Bit of a wanderer myself, in fact. Name's Leopold Babcock, and I am indeed here to sell. Now, for someone like yourself who is also prone to wander, I cannot understate the importance of keeping some Wiggenweld potion on hand. I wouldn't dare set foot in a place like the Forbidden Forest without a steady supply. What do you say, my young friend? A measure of safety for the path ahead? Something to consider. Thank you for your help, Mr. Babcock. Aye, let me know if you see something you like. Добре. Нека видим какво все пак продаваш. See if there's something you need. За 5000. Няма нужда. Това... да,
Всъщност, ето той има Мандрей, който струва 500 пари. Ще се възползваме, а също така и Веномус Тентакула, който ни трябва. Ще погледна дали имаме в инвентара, което е важно. Имаме ли Веномус? Да, имаме Веномус Тентакула, чудесно. Вече имаме и Мандрейк. Ще изпълним и вторият таск. Жалко, че не можем така да направим. Опа. Я да видим. А тук имаме и нещо, което можем да... Да. Стейшена. Левел. Прекрасно. Май няма нищо друго. Мисля, че е време тогава да политаме отново по задачи. Вторият балон. В онази посока. Тоест, вторите 5 балона. А те са точно до замъка. Загуба на време. Трябваше да го гледам малко по-добре. Някой път трябва да взема да пообиколя тук. Насам натам, предполагам, ще открием интересни неща в околията на замъка. Балоните очевидно са точно... Аха! Да, на стадиона, виждам ги. Отново 5 броя. Откъде да започнем? Нека започнем от този. Спускаме се рязко. Това се издигаме високо. И отново се спускаме, само че не го оцелих онзи вторитото шанс. И търсим още един, който е някъде тук. Да, ето го. Ура! Complete Pop Challenge. Поне не е чак толкова далеч. Окей, тук очевидно не мога да сляза, но тук мога. Тук имаме още един страничен квест и с него ще се занимаем, но няма да е точно сега. Тук имаме бележка. Писмото е от, мисля, че Имелда Рейес. Оплаква се от това, че не може да осъществи мечтата си да играе Квидич и общо взето писмото е до въпросната Мадам Когава, поради причината, заради която няма Квидич. Хедмастъра Блек е забранил Квидича за този сезон, а това очевидно е страшно голям проблем за конкретната госпожица. Но да, за това може би ще разберем малко повече по-късно. Нека да отидем и да си научим новата магия. А ти защо не мога да те взема? Madam Когава, I completed the list of tasks you assigned. Wonderful. I trust you became more familiar with your broom through the process? I did. Yes, Professor. That's good to hear. Keep it up, and perhaps one day you'll have a spot on the Quidditch team. If Black ever permits Quidditch again. Well, with those tasks out of the way, let us get started. Glasius. Pay attention to your wand work. Добре, интересна магия наистина. Вуаля. Well done. I'd recommend that you practice your new spell here in my office before taking it. Веднага ще изпробвам, не се притеснявай. There you go.
Kitchen quickly. Вуаля. Revelio. Левел 2. Аз левел 1 не знам, те за левел 2 ми говорят. Тук има още едно писмо. Това е приветствено писмо от професор Уизли и очевидно те двете се познават и са имали нещо. Ако ви е любопитно, може да прочетете писмото сами за себе си. Ние продължаваме нататък, защото имаме да изпълняваме още един кратък таск. Чудесно, взехме всичко необходимо, отиваме да открием противници, което не би трябвало да е изключително трудно, и да използваме двете нещица. Така, да видим. Политаме бързо в търсене на противници някъде извън Хогвартс. Най-вероятно в Тъмната гора е доста добро решение да намерим нашите противници. Може би отново един куп паяци или нещо такова. А пък може и да се качим ето тук. Май открихме нов район. Окей, да кажем ето тук. Или пък да летим докато не намерим противници, което също е добър вариант. Май тук няма особено много такива. Ще трябва да... по-усилено. Да, окей, да кажем, че тук вече някъде ще има такива. Оп, да. Веномус. Също така и един Саландрейк. Прекрасно. Не съм сигурен точно какво пазят тези, но това, което ще направя, е със сигурност да взема и да поправя тази каруца. Предполагам, ще ми даде някакъв опит, пък и да не ми даде опит. Чудо голямо. Та-дам! Не ми даде опит, но в крайна сметка поне поправихме това, което беше чутано. Прекрасно. Отиваме да се учим с професор Гарлик на нови магии. Да видим къде е професор Гарлик. Ето тук. Дали това е най-близкото място, на което можем да открием професор Гарлик? Не. Опс. Трябва да изчакаме да дойде деня, което ще стане отново през картата. Натискаме F, за да се смени. Интересното е, че аз така и не разбрах какво всъщност прави това растение. Но да кажем, че ще научим някога. I've completed my assignments, Professor. Pleased to hear it. Professor Weasley will be too. I'll be sure to let her know how well you're coming along.
Thank you, Professor. Professor Hecat tells me she taught you Leviosa, so you should be ready for a more advanced levitation charm. Uingarddium Leviosa requires a bit of concentration and a nice, graceful wand movement. Let's see you try your hand at it. When executed correctly, you should be able to pick up boulders as though they were sprigs of sneezewort. Окей, това би трябвало да е лесно. Вуаля! Вече имаме нова магия, която отново ще трябва да я пробваме. Ето тук, да кажем. А това комбинира двете магии. Аха! Окей, сега разбрах. To fine tune its position. Любопитно. Well done! You're a natural. Professor Garlik, a moment of your time? The plants are resting, so now's as good a time as any. Какво да питаме всъщност? О, тук ще имаме разговори с професора. Нека да поговорим да видим. What made you want to teach herbology? How lovely of you to ask. I've always had an affinity for greenery, so this situation is a bit of a dream come true. After graduation, I was thrilled to be asked to step in for my old herbology professor. He'd had a slight accident, you see. Oh dear. A shame for him, but it worked out well for you. Well, he never cared, really cared for the plants, and they could sense it. Oh, you'd be surprised how perceptive a plant can be. At any rate, the trouble began one day when he cut into a wigan tree. Unfortunately for him, its leaves were hiding a bowtruckle. You may recall the marvellous creatures that resemble a twig. The little beast gouged the professor's eyes quite fiercely, but terrifying, I'd imagine. Likely for the professor, too. And that's when you took over as the herbology professor? Well, not quite. After 3 weeks at St. Mungo's, my predecessor regained a tiny bit of his eyesight. He insisted on returning to the greenhouse. Within a week, he claims by accident, kicked a Chinese chomping cabbage, so it was back to St. Mungo's for him. That's almost comical. A fair bit of bad luck there, I'd say. Well, I felt awful for him, but I dare say I felt a bit more sympathy for the cabbage. Upon his discharge from the hospital, his indifference to plants had turned to utter disdain. He lost what little patience he had left with a particularly temperamental venomous tentacula and, well, his resulting leave of absence continues to this day. Добре. I'm glad everything worked out as it did and that you're the herbology professor now. Very kind of you to say. I do love these gardens and helping my students grow. Lovely speaking with you. Have a wonderful day. Oh, and remember, be kind to your wigan trees. Благодаря за съвета и мисля, че с това спокойно може да кажем край на днешния епизод. Беше забавно, успяхме да научим цели 2 нови магии, а и още една стъпка направихме и то доста голяма по основния квест. Стига толкова приказки, ще се видим следващия път. Надявам се, че това, което видяхте ви е допаднало и да, бъдете готини както винаги и до скоро. Чао, чао!